Дай, къде сте охапали, ще го махнем. Къде сте охапали? Чакай, сам да сваля гащите. Давай, забивам ножа. А, какво? Не трябва да измучиш от ролата. Добре, окей. What the f***? Чадо ли, ела тук е. Слушай, това дърво как ти изглежда? Кое? Е, това дърво пред нас. Какво виждаш? Това там. Не, това е тук, точно е това, да. Е, това също. Виждам... дърво? Отсечи го. Това? Да, точно това. Това дърво е прокълно. Не, не, е това, е тук. Тук има кокос. Е, тук не го ли виждаш? Е, тук не виждаш ли нещо? Хурова ти, нормален си. Сигурен си, това е някаква чакра, човек. Това остров е прокълна, аз викам, няма да спим тук. Аз не виждам нищо.